елегантност, класа и изисканост. Перлата. Тя е обезкуражаващо прелесна и в същото време толкова естествена и семпла. Единствено перлата няма нужда от никаква обработка, за да придаде стил на всичко наоколо. Има един начин, по който да се потопим в този чар, дори без истински перли, а именно с един от новите продукти в каталога на Fratelli Paint – декоративна боя «Perla Colore». С нея можем да преобразим дома си, придавайки му неподражаема класа, с присъщата мекота и естествената красота на перлата, и то в десетки възможни цветове. Благодарение на «Perla Colore», обикновената бяла стена в хола може да засияе в перлено синьо или седефено розово, може да прелива в цветовете на дъгата и всичко това в сребърен или златен отблясък. Както при повечето декоративни покрития, така и при «Perla Colore», подготовката на основата е от изключително значение. Тя трябва да бъде гладка, суха и добре почистена. Фугите при гипсокартона трябва да са запълнени, а плоскостите шпакловани. Преди започване на работа с «Perla Colore», повърхността трябва да бъде обработена с висококачествения грунт «Фондо Примо», като е желателно грунтът да бъде тониран в цвета на боята. «Фондо Примо» представлява бързо съхнещ и лесен за нанасяне грунт, предназначен да изравни попиващата способност на основата, да увеличи адхезията с декоративната боя и да уеднакви цвета на основата с този на боята. Необходимото време за изсъхване на грунта при нормални условия на закрито е около 6 часа. След пълното изсъхване на грунта може да започне нанасянето на декоративната боя «Perla Colore». С нейните 200 цвята и 5 основни бази – Silver, Gold, Titanium, Rainbow или Red Gold – можете да дадете пълна свобода на въображението си и да декорирате вашия дом или офис, придавайки му уникална идентичност. Боята позволява разреждане с до 10% вода, като преди започване на работа трябва да се разбърка до постигане на хомогенен цвят. Препоръчително е използването на хартиено тиксо, за да предпазим съседните стени или съществуващата вече настилка. «Perla Colore» се нанася на един слой с къси движения без голям натиск върху четката. Работи се без прекъсване от ръб до ръб. Перлената боя притежава много добра покривност, като 1 литър е достатъчен да покрие от 8 до 10 квадратни метра. Необходимото време за изсъхване на «Perla Colore» при нормални условия на закрито е около 6 часа. За сравнително кратко време продуктите на Fratelli Paint успяха да добият изключителна популярност, а декоративната перлена боя «Perla Colore» се нареди в челните места на предпочитаните продукти в сферата на интериорния дизайн. Елегантната визия и неподражаемата класа на перлата са идеалният финален штрих за всеки модерен дом. За да научавате и други тънкости в интериорните решения и дизайнерските иновации, абонирайте се за канала ни в YouTube или ни последвайте във Facebook и Instagram.